Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 22 март. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалия ден, накратко. С акция по залесяване на дръвчета, ВИК дружеството във Видин отбеляза Световния ден на водата 22 март. Над 200 дружества от Видинска област вече са подали годишните си декларации за облагане с корпоративни данъци. Книгата «Демографски проблеми през вековете, измерения и перспективи» бе представена в Кръстатата казарма във Видин. С акция по залесяване ВИК Видин отбеляза Световния ден на водата 22 март. Служители на дружеството съсадиха 50 дръвчета от вида червен американски дъб в поземлен имот около една от водонапорните кули на околовръстното шосе на града. Вижте! Мястото на днешната инициатива е подбрано не случайно. То е емблематично за ВИК сектора в нашия регион, тъй като именно там е бил изграден първият кладенец в началото на миналия век, който е бил захранващ водоизточник за град Видин. Днес е 22 март. Това е една дата, която вече повече от 30 години се отбелязва и чества по цял свят като Световен ден на водата. И всички ние, които работим във водния сектор, в известен смисъл припознаваме този празник като наш професионален празник. По този повод всички ВИК дружества в страната се така присъединихме, включихме се с ентусиазъм към една инициатива на български ВИК холдинг, чиято цел е от една страна да отбележим нашия професионален празник по подобаващ начин, от друга страна да послужи като вдъхновение за нашите абонати, нашите съграждани, за това да са по-активни и по-ангажирани с проблемите на опазване на околната среда, да се включват по-често в различни инициативи в тази посока. А ето в какво се състои конкретната екологична инициатива за залесяване, чия е идеята и как е избрано точното място на провеждането й. Идеята беше на български ВИК холдинг. На този ден всички ВИК оператори в страната ще засаждат дръвчета на терени и площи, които експлоатираме. Това са предимно санитарно-охранителни зони около водоизточници, помпени станции, пречиствателни станции. Конкретно нашето дружество как ще се включи? В момента се намираме на територията на санитарно-охранителна зона 1 на помпена станция Видин Кос, която е, който е един от двата водоизточника на град Видин. Водоснабдява град Видин и още няколко села от общината. Това е първата помпена станция, изградена за водоснабдяване на града през далечната 1936 година по времето на един легендарен видински кмет, доктор Бърни Бончев. Тогава тук е изграден първият шахтов кладенец, от който се е водоснабдил за първи път града. Дървесните видове, които бяха засадени, са внимателно подбрани, поясни още Илко Илиев. Те са съобразени със следните фактори. С любезното съдействие на колегите от Държавно горско стопанство Берковица, които ни предоставиха посадъчен материал, предоставиха ни 50 дръвчета. Искам да им благодаря не само за това, и за това, че ни бяха много полезни с консултации. Първо, по отношение на избора на вида посадъчен материал, защото можехме да избираме от 7-8 варианта. Дадоха ни указания за засаждането на дръвчетата, за по-нататъчните грижи, за тяхното отглеждане. И след консултация с техните специалисти, преценихме, че за нашите географски, климатични, теренни условия най-подходящ е американският червен дъб. Взели сме 50 такива дръвчета. Това е едно дърво, което е с произход от северноамериканския континент. В нашата страна присъства от началото на 20 век. Много красиво дърво, което образува много хубава корона, израства на височина 20-30 повече метра. Характеризира се с
това, че с един от най-бързите темпове на растеж сред дъбовите видове. И при оптимални условия има жизнен срок от порядъка на 500 години. Днес ще на това място, което сме подготвили предварително, ще насадим 50 такива дървчета. И не само това, ще се ангажираме с грижите за тяхното отглеждане, поливане и това, което е необходимо. И да добавя, че ние гледаме на това не като на еднократен акт, а като на една дългосрочна инициатива в годините, с която да дадем един малък принос към глобалните усилия на хората за опазване на природната среда и възобновяване на природните ресурси. Още повече, че хората, които работят в сферата на водоснабдяването, винаги са били ангажирани с тези проблеми за опазване и възстановяване на водните ресурси. И затова и припознахме този проект като нещо, което е така максимално близо до нас. Надяваме се с реализацията на нашия проект да бъдем пример за гражданите и институциите, каза в заключение управителят на ВИК дружеството във Видин, инженер Илко Илиев. Регионалното управление на образованието във Видин започна подготовка за държавния план прием за учебната 2024-2025 година. Някои от учебните заведения ще предлагат нови специалности, които са съобразени с нуждите на местния бизнес. Дуално обучение ще се предлага в 7 паралелки в 5 училища. Държавният план прием за 2024-2025 година включва 19 професионални и 9 профилирани паралелки. От Регионалното управление на образованието във Видин се надяват, че държавният план прием ще бъде реализиран успешно. Имаме нови професии за 2024-2025 учебна година. В Средно училище Свети Свети Кирил и Методи в град Димово ще има прием в нова специалност социална работа с деца и възрастни с увреждания. Това е защитена специалност. Този избор на специалност и на професия е свързана с това, че в общината има 4 центъра, които предлагат социални услуги за деца и възрастни. Относно държавния план прием искам да кажа, че избора на професии и специалности е винаги обвързан с общината и с необходимостта в общината на професии и специалности. И ние винаги тези нови специалности, когато са, ние ги обсъждаме с общината, с кмета на общината, с директора, с учителите в съответното училище и никога не стъпваме да предприемаме действия, преди да имаме един така добър разговор, един консенсус между всички нас. Подновен е приемът за 2024-2025 учебна година и в специалността оперативен счетоводител, която предлага професионалната гимназия професор доктор Асен Златаров. Подновяването на приема е провокирано от нуждата на такива професионални кадри на територията на общината. Другото характерно нещо е дуалното обучение. Искам да кажа, че целта ни винаги е да увеличаваме дуалното обучение в специалности. Тази година, 2024-2025, предвиждаме в 7 специалности в 5 училища. Така, в подкрепа на дуалното обучение, Министерство на образованието и науката от 1 април работодателите няма да плащат осигуровки на учениците в 11 и 12 клас върху съответно тяхната заплата и с това се цели съответно да се подкрепят повече работодатели и да можете по-активно да участват в дуалното обучение, защото за професионалното обучение дуалното обучение е много важно и това е една така първа стъпка, която е изключително важна. Ето кои са и учебните заведения, които предлагат така необходимото за местния бизнес дуално обучение. Най-много дуално обучение предлага професионална гимназия професор доктор Асен Златаров, търговия 0,5, половин паралелка, така казваме, компютърна техника и технологии, също в професионална гимназия професор доктор Асен Златаров, също половин паралелка, електрически машини и апарати, една паралелка,
Следващата ги професионална гимназия, това е Михалаки Георгиев, която предлага кетеринг половин паралелка 0,5. В средното училище в Белоградчик, производство на хлебни и сладкарски изделия половин паралелка. В средното училище в КУЛ икономическа информатика половин паралелка предлагат. И в средното училище в Ново село, Свети Свети Кирил и Методий, трайни насъждения половин паралелка. Профилираната природо-математическа гимназия отново ще отвори врати за 26-ма петокласници, които ще се обучават в една паралелка през учебната 24-25 година. Към момента работата е спокойна в регионалното управление на образованието. Всички ние очакваме, се готвим активно за националното външно оценяване, за ДЕЗИ, те предстоят и в пълна готовност сме и подготовка именно за тези важни за всички ученици, родители, учители национални външни оценявания за 7-ми клас на ЕВО и ДЕЗИ за 12-ти клас и съответно за 4-ти клас, 10-ти клас. Изключително много работа предстои на всички нас, учители, ученици, регионално управление на образованието. И когато има екипност, когато има уважение, когато всеки изпълнява задълженията си и разбира от работата, която работи, аз смятам, че тази година ще се справим успешно с предстоящите ни задачи. Държавният план прием за учебната 2024-2025 година обхваща около 650 ученици от Видинска област. Започна подготовката за асфалтиране на улица Търнянска в град Дунавци. Тя включва отводняването на два от каналите, които по думите на кмета Димчо Скорчев не са почиствани близо 30 години. При обилен дъжд или снеготопене, улица Търнянска в Дунавци, която е предвидена за асфалтиране, често пъти събира голямо количество вода, а оплакванията от хората не закъсняват. Преди да се стигне до асфалтиране, кметът Димчо Скорчев поема инициативата да се отпушат два от отводнителните канали, за да се избегне в бъдеще неприятна ситуация. Тая улица Търнянска беше предвидена за асфалтиране, но преди това взехме решение първо да бъде направено отводняването. Събира се много вода. При дъжд, при снеготопене събира много вода. И сега искам да благодаря на служителите на магистралата, които поеха ангажимент да направят отводняването, но пък наше задължение е да отпушиме тия канали, които не работят, може би от 85-6 година, пълни с пръст. Обърнах се към директора на ВИК, който съдейства, разбира се, с тази невероятна техника. Те са два на брой такива канали. Единия го отпушихме перфектно. Сега и втория започваме да отпушваме. Трудничко е, но съм убеден, че ще успееме. И тук има пръси и кмета на общината, който помогна, разбира се, с сума, която кметство Дунавци няма как да я подсигури за машиносмената на тази техника. Така че вървиме напред, продължаваме да работиме заедно с общината и да си вършиме задълженията. А след подготовката следва и асфалтирането на улицата. След отводняването шахтите ще бъдат готови и съответно започва асфалтирането. Улицата ще бъде асфалтирана от главната от Георги Митров до последната къща, т.е. до последната от ограда на улицата. Няма средства да продължиме до свинекомплекса, но аз съм разговарял с собственика на фермата. Пое някакъв ангажимент, в момента мълчи, но ние ще изпълниме нашите задължения до края на оградата и оттам насетне той, ако иска, там са около 60-70 метра, той ще си го довърши. А липсата на доброволци стана причина кметът Димчо Скорчев да се включи в работата на терен. Това е кметската работа. Поп, доктор, полицай, работник, всичко това е свързано с нашата дейност, с кметската работа. Жителите на тая улица претърпяха така доста неприятни моменти, като имате в предвид, че тук са минавали на ден стотици камиони пълни с фракция за магистралата. Аз изказвам моята лична благодарност към тях за това, че те се съгласиха, но пък
и магистралните служители и общината си държат на думата, улицата ще бъде асфалтирана и както им обещахме, ще ходят по домашни чехли по улицата. Асфалтирането на улица Търнянска е заложено в капиталовите разходи на община Видин за миналата година. Книгата «Демографски проблеми през вековете, измерения и перспективи» бе представена в Кръстатата казарма във Видин. Тя представлява сборник от докладите, изнесени на едноименната научна конференция, организатор на която бе Регионалният исторически музей през месец ноември. През месец ноември 2023 година във Видин се проведе национална научна конференция под надслов «Демографски проблеми през вековете, измерения и перспективи». В нея се включиха учени и изследователи от България и Сърбия. Представянето на сборникът от доклади от нея бе открито от директора на Регионалния исторически музей във Видин Христина Кирилова. Изключително ми е приятно днес да се видим тук в музей Кръстата казарма и да представим изданието, което е плод на конференцията, която се проведе в град Видин през месец ноември 2023 година. Демографските проблеми през вековете, измерения и перспективи. Тук е и доктора Бизеранова, която изнесе цялата тежест по организирането и провеждането на конференцията. Приветствие към участниците поднесе и заместник областният управител на Видин Ани Арутюнян, която бе официален гост на събитието. Домакин на конференцията през есента също бе областната администрация в нашия град. За мен изключително чест и удоволствие да ме поканите и много радостен е факта, че днес може да се поздравим с излизането на този прекрасен сборник от научни доклади. Благодарности към всички тези, които се включиха в този национален двудневен форум. Считам, че на първо място е нужна усилена и целенасочена работа. Имаме нужда от промяна в нагласите и фокуса в обществото ни. И смятам, че първата стъпка беше поставена. Вярвам, че ще правите много по-големи форуми и с по-голямо международно участие. Би било интересно да се направи един балкански форум за проблемите на демографията. Има какво да дадем. Нашата област има какво да даде. Затова отново адмирации към вашия труд и изключително интересно ми ще бъде да го прочета от край до край. Научен ръководител на конференцията бе професор доктор Димитър Симеонов, преподавател в Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, който е и редактор на сборника. Щастлив съм, защото днешното представяне на нашия сборник е финалният етап на целите, които бяха поставени и еманация на целия труд по организирането на конференцията и осъществяването на този, аз би го нарекал, значим научен форум. И всъщност, нескромно следва да се похвалим с добре свършената работа. Убеден съм, че нямаше по-подходящо място от Видин за провеждане на конференция, посветена на демографските проблеми през вековете, измерения и перспективи. Организирано отделение с плотен колектив на Регионалния исторически музей в града, със съдействието на община Видин, разбира се под патронажа на областния управител на област Видин, откъдето имаме представители и двата пъти. И за да имаме възможността да държим сборника в ръцете си в крайна сметка, трябва да благодарим за финансовата подкрепа на Министерството на културата и на народния представител Любен Иванов за неговата съпричастност. Уважаеми присъстващи, някак си свикнахме да бъде насаждано, че този регион, в който се намираме, е различен. Обикновено в неположителен смисъл. И да, Северозападът е различен. Различен е с уникалния си дух, със своята вековна житейска и културна устойчивост и демографска, такава каквато сборника показа, с забележителната си природа, днес успях да посетя част от нещата и да ги публикувам, с запазените си традиции. Сред основните организатори със значителни заслуги за провеждането на форума през миналата есен е етнографът от Видинския музей Сашка Бизеранова. Първите впечатления, които са първите отзиви от всички автори, които вече са си получили сборниците, са, че са удовлетворени от това, което виждат. И което и вие казахте,
някои дават идеята това да е първата стъпка, да има следващи конференции, защото демографските проблеми не могат да бъдат изчерпани с един сборник или един научен форум. Всеки регион има специфики, своя проблематика, която би могъл, нали, да се доразвие, да се дообогати и да се работи и в бъдеще. С доклади, презентации и съобщения в конференцията са се включили историци, демографи, учени и изследователи, които в последствие са финализирали участието си с разширени научни доклади. Една от добрите и широко разпространени практики е издаването на сборник с изнесените доклади, който в случая е финансиран със съдействието на Министерството на културата. Над 200 дружества от Видинска област вече са подали годишните си декларации за облагане с корпоративни данъци от старта на кампанията за обявяване на приходите на юридическите лица 1 март до момента. За това съобщиха от местния офис на Националната агенция за приходите. Ето и подробностите. До 1 юли фирмите трябва да декларират корпоративен данък, данък върху разходите, данък върху приходите на бюджетните предприятия, както и данък върху дейността от опериране на кораби. Важно е да се отбележи, че декларациите се подават изцяло онлайн през портала за електронни услуги на Националната агенция за приходите, достъпна с квалифициран електронен подпис. Срокът за плащане на тези данъци е 30 юни, но тъй като през тази година денят е почивен, той се удължава до 1 юли. Плащането може да стане онлайн чрез виртуалния посттерминал във всяка банка с попълване на платежно нареждане или вносна бележка за издължаване към бюджета, както и с пощенски запис. Физическите лица, извършващи дейност като търговци, еднолични търговци и земеделски стопани, избрали да се облагат като еднолични търговци, също подават годишните си данъчни декларации до 1 юли. Припомняме, че в портала за електронни услуги на Приходната агенция е достъпна и електронната предварително попълнена данъчна декларация за облагане на доходите на физическите лица. Потребителите, които имат персонален идентификационен код или квалифициран електронен подпис, могат да се възползват от въведената информация за получени от тях доходи от трудови правоотношения, граждански договори и хонорари, някои доходи от наем, получени суми от продажби в интернет, данни за закупен стаж. В началото на месец април актьорите от Видинския драматичен театър започват репетиции на интересна комедия, чийто режисьор ще бъде Евгений Будинов. Новината съобщи за телевизия Видин новият директор на културната институция Кирил Кирилов. Една от основните задачи, които новият директор на Общинския драматичен театър във Видин Кирил Кирилов си поставя, е да бъдат направени разнообразни пиеси, които да се харесат на широк кръг от публика. На 1 април започваме репетиции на една много интересна комедия. Евгений Будинов ще бъде режисьор, това вече е уговорено. Не искам да си преписвам заслугите на Николай Янев, той е уговорил това нещо да се случи, то ще се случи. Ще се постараем с тази комедия също да направим гастроли задължително във Враца и Монтана. Вече съм разговарял с заместник директора на Враца и с директора на Монтана. Те са съгласни, така че щом имаме премиера, веднага отиваме при тях и правим един, така по един гастрол. Ще се постараем да отидем и в София до края на сезона с тази постановка, да сме живи и здрави. Нека, нали, да я изкараме, както се казва. В началото на месец септември, когато стартира и новия театрален сезон 2024-2025 година, актьорите ще започнат репетиции на още едно заглавие за възрастни. Вече съм говорил с режисьора, който ще работи. Уточняваме заглавието, така че да пасне на колектива актьорския. Тук имам предвид не като актьорски възможности, нашите колеги са много добри, имам предвид като брой актьори, защото ние не можем да си позволим да правим някакви огромни мащабни представления с много действащи лица, тъй като трупата ни е съвсем малка, 10 човека сме. Така че обсъждаме заглавие, което хем да пасне на броя актьори, с които разполагаме, хем да, така, да се хареса, нали, и на уважаемия зрител, който ще поканим. Но това е за септември. Целта е до края на календарната година да бъдат поставени три типа представления за деца и ученици, рейтингово и класическо. Ще го позиционираме в първата календарна година.
представление за деца и ученици. Това е представлението, което ние направихме на 6 март, беше премиерата Дороти и вълшебният свят на Оз. То продължава да се играе, организирано на училища. Вчера говорих с Белоградчик, с Ружинци, ще потърсим и другите големи общини от област Видин, за да можем да гостуваме с това представление при тях, за да види и тамошната публика този спектакъл. Другото представление, което така ми се ще като тип представление да има, е рейтингово представление. Именно това представление, за което говоря с Евгений Будинов, то ще излезе от театъра като рейтингово, тъй като Евгений Будинов е много известен в театралните среди. Разговарял съм с един много-много обичан видински актьор, който много дълги години отсъстваше от видинската сцена. Той ще се присъедини към нас, няма да му издам името сега. Нека да бъде изненада. Той ще участва в това представление, ще стане така един звезден екип. Надявам се да стане едно хубаво представление и да разширим аудиторията извън пределите на област Видин, споделя Кирил Кирилов. И следващото представление, това, което споменах от септември, класическо представление. Класическото представление ще рече спектакъл, който е за истинските познавачи на театъра, за тези, които много са чели, много са ходили, разбират и искат да видят нещо по-така театрално, по-класическо, което включва в себе си, така да кажем, истинските норми на стария театър, а не така новите разчупени елементи, които вкарваме, за да се харесаме и на по-младите, и на по-възрастните. Общо взето, това са целите, които набелязваме до края на календарната година. Дано да не ни мине котка път и всичко да се случи така, както съм го набелязал. В същото време ще се търсят възможности за финансиране по различни програми и проекти, с които да бъде подменено художественото осветление в театъра. Детската ясла в Белоградчик отново отвори врати след 3-годишно прекъсване. С прирязване на лентата на обновения обект бе даден старт на грижата за най-малките в скалния град. Атмосфера от събитието вижте в следващите минути. В Белоградчик бе възобновена дейността на детската ясла. Щастливото събитие в услуга на младите родители и децата се състоя, както бе обещано, от новото общинско управление. На откриването присъстваха родители, деца, гости, бивши служители в яслата и педагози от сегашната детска градина Иглика с директор Пламенка Микова. Преди 4 месеца господин Минков отправи пред нас едно предизвикателство, което ние приехме и смятам, че се справихме. Искам да благодаря на община Белоградчик, на господин Боянов, специално за съдействието. Искам да благодаря на моя екип, който плахо, но започна и изгради всичко това за децата. Много се радвам, че обществото се е така прие идеята, имаме записани доста деца и имаме и да извървим още дълъг път, за да дообогатим, да направим двора, но ще се справим. Все едно. Сигурна съм. Малките възпитаници на детското заведение представиха кратка литературно-музикална програма, в която показаха първите си стихчета и песнички. Аз съм прекрасна. Аз съм прекрасна. Красива. Носи радост в света. Носи топлина и сила. Носи топлина и сила. Чука, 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 столчици за мечо, легалце за мечо, ще натъпя, легалце за мечо. Свещено-иконом Рафаил, архиерейски наместник на Белоградчишката духовна околия, отслужи празничен водосвет. Честит и благословен да мине този празник за всички нас, за целия ни град, а разбира се и за всички родители, които ще разчитат на тази институция, мога да кажа. Защото знаем ние като родители колко е важно да има кой да се погрижи за своето дете, особено за тези, които са работещи. В големите градове знаем, че почват записването още преди да се родят децата, деца казват. Така че за нас е голяма привилегия да имаме и детска ясла, особено когато наблизо няма баба, дядо, леди и чичо да се грижат за тях.
за да могат хората да ги оставят в едно прекрасно място, което виждаме през деня и да могат да се трудят за полза на нашето отечество. Така че поздравявам от името на всички родители, всички, които се погрижиха за това нещо, на господин Минков, на всички останали, на общинските съветници и на тези, които направиха това да бъде вече факт, за да можем ние да се радваме на тази нова и специална за мен придобивка. Поздрави и пожелания поднесе и кмета на община Белоградчик Боян Минков. Преди 4 месеца, в предизборно време, ние с нашия екип от съветници обещахме, че Белоградчик ще има детска яса. Тогава повечето и много хора казаха, че това е популизъм, че това не е възможно, че това не е нужно, че в Белоградчик няма деца. Сега 4 месеца по-късно ние сме тук с всички вас, за да се насладим на това прекрасно място, което госпожа Никола и нейния екип създаде, за което огромно и благодаря. 45 деца ще учат тук. Не ще учат, а ще бъдат оставени на крижите на компетентния персонал. Точно така. 45 деца. Много благодаря на всички, които имат заслуга към това. Много благодаря за всички, които направиха възможно откриването на детска ясла в Белоградчик, защото смисъла на всичко, което правим, са децата. И колкото и клиширано да звучи, те са нашето бъдеще и те са най-важни. Всички гости разгледаха обновената детска ясла, в която е извършен основен ремонт, изградени са нови санитарни възли, пълно ново обзавеждане на спални помещения, занимални с интерактивна дъска, с нови игрални пособия, с парно и монтирани два климатика. Малките дечица бяха приети с обич и внимание. Две от майките застанаха пред камерата на телевизия Видин, за да споделят впечатленията си. Изключително сме щастливи, защото е новичко, сградата е прекрасна, колектива е уникален, изключително даден на професията си, аз съм много доволна детето ми да посещава институцията. Как очаквате? Децата лесно ли ще свикнат? Ще се приспособят ли? Според мен е до дете, но с прекрасните грижи на екипа, предполагам, че всичко ще бъде много бързо, приятно и децата няма да се притесняват и на тук. Майка на 5 деца оценявам високо това, че се постигна този успех с разкриване на яслена група, тъй като 2020 година преди COVID-кризата яслена група си имаше в тази сграда. Моите деца и всичките, които и Иван, и Никола, и Мария, и Димитър, всички са били в тази сграда. Всички са отгледани от този екип и се надявам сега и с малката Георгия също да бъде така. Голяма помощ е, тъй като знаете, ние не сме от този край, дойдохме тук, живеем вече 16 години, нямаме баби и дядовци около нас и разкриването на такъв вид социална услуга просто за нас е голямо облегчение, тъй като вече можем да разчитаме на грижата на професионалния екип на ОДЗ Иглика и се надяваме да е пълна с деца. В детската ясла ще работи една медицинска сестра, трима педагози и две детегледачки. Всички те са ентусиазирани да предоставят професионална грижа на най-малките жители на Белоградчик в близост до домашната им среда. Това бе всичко в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. С акция по залесяване на дръвчета, ВИК дружеството във Видин отбеляза Световния ден на водата 22 март. Над 200 дружества от Видинска област вече са подали годишните си декларации за облагане с корпоративни данъци. Книгата «Демографски проблеми през вековете, измерения и перспективи» бе представена в Кръстатата казарма във Видин. Това бяха новините на 22 март с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, спокойна вечер и приятни почивни дни!
През следващото денонощие съществена промяна на времето не се очаква. През нощта ще бъде ясно, а утре предимно слънчево. Ще духа слаб югоизточен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури на сутринта ще бъдат градус 2 над нулата, а максималните през деня ще се повишат още малко спрямо днешните и ще достигнат 19-20 градуса.